Здравейте! Представям ви още една новопристигнала маса Дел Пенелопе с много интересен механизъм разтегателен, също доста хубав размер, компактен, така разгънато състояние, както виждате, цели 1,78 см на 90 см е плота широк, а когато е сгънате става 1,19 м, което е близо до златния стандарт 1,20 м. Виждате, че плот е много интересно заоблен, с хубава тази дъга голяма, дъги има тук и във врата края. Най-интересното е как се сгъва и разгъва. Това става чрез завъртане на средната част на плота. Ето, виждате, двете допълнително ширения слизат надолу и се скриват под плота. Плотът е изработен от керамика в много хубава, интересен цвят, много красив, който е с много хубави шарки, които са в гамата на капучиното, които и сивото, които много хубаво се съчетават с краката, които са в тъмен на тръци цвят. Плотът е керамика, както казахме, което е много хубав материал, много здрав, не се плаши от вода, от слънце, трудно се надира. Краката, основата е метална, което прави масата доста тежка, керамиката с метала, но пък в същото време е много издържлива и здрава. Така че може да заповядате да видите масата сами, да пробвате механизма, да пипнете в магазина ни на улица на генерал Стефан Тошев 1-9 в град София. Също така може да намерите масата при нашите партньори в партньорската ни мрежа магазини в страната, в по-големите градове в страната, като тяхни адреси и контакти може да намерите в сайта ни в секция магазини. Очаквам и заповядайте и въртете!